красиви рокли от шифон от 40 евро на 23 евро. Комбинация кафяво с черно. До средата на прасеца е дължината. Рокля с много интересен свободен ръкав, широк, който завършва с ластик и така тежко пада, ма има такъв набор, който може да се регулира. Това е шифонена рокля в зелено с лилаво и черно комбинация до средата на прасеца, с ластик в талията. Удобна, комфортна рокля. Една рокля ни е останала от тази черната с такъв принт. Талена е. Също е до средата на прасеца. Рокля в черно-бяла комбинация с такова деколте тип пригърниме, колан в кръста. Тук няма ластик, талена е, надолу така се разширява, но има леко като цепка при вървене. До 40 на 23 евро.